Трябва да спра купацията. Но ще спреш да правиш, Гоши! Ламер! Няма да правиш никакви купаци, в които мене ме няма, разбираш ли? Чай да викнем Викуса да реагираме. Че Викуса ни трябва. И той е от Team Pandy. Ще му кажем кодовата дума и ако довърши изречението, ще го инвайтнем. Викусе! Панда се родих! Панда се родих! Панда се родих! Не те разбирам. Без Викуза, без Викуза. Не каза кодовата дума. Сега, чакай сега. Нали знаеш, и аз не съм мъж за една жена, където се вика. Не знаете, в морето може да намерите не само една риба. Може да намерите един голям шаран и става лошо тогава. Не че нещо, ама... Сега някой, ако го стои това в компиласа, ще го убия. Пич! Ще ме питаш още веднъж колко... Чай, издей ми в чата, бе, брат. Хули факи си ти, какво не разбираш от това? Брат, само не разбирам, че трябва да напише 88 милиона пъти колко точки сме направили, брат. Не знам колко точки сме направили, пич. Играхме 2 игри, другите ги спидранахме, може да си върнеш вода и да видиш. Принципно, отваряш шибания Twitch. Отваряш ми шибан канал. Така, влизаш, виж колко е бързо всичко. Цъкаш ми на името. Бам! Бам! Ето колко точки сме види. Holy fucking shit, брат. Напиши го още веднъж, брат. Ще го наръкам. Точно ще го наръкам. Това не е Lil Baby. Бам! Цигани с конфети потвърдено. Добре, машино! Бой не може да бъде лек. Мазни ти ръкавици, брат. Леле! Джизъса, брато! Мерси, братчет. Направо. Браво, моето момче. Маняка. Маняк. Абе, вие знаете ли, що ги бия много с АВП-то? Аз не съм ви казал, май. Ами защото, братле, аз съм си... По. Да. Знаем нещата. Аз съм си... Аз съм Tier 3 subscriber. Аз съм пимп. Аз съм лесна курва. Естествено, че мога. Дидака забива момиченце в Майнкрафт. Има ли момичета в сервера? Какво сме направили горе? Ей, това над чашката. Атанасов, много яко, нали? Само че е с пистолет, пък аз не съм от тия с най-големите пистолети. Пък аз не съм от тия с най-големите пистолети. Не използвам пистолет. Не използвам пистолет. Нали съм тук, пък тя... Ето, видих капсулка. Да. И аспирин пък те видя го. Не. Ами спи го. Не, да разгая по гащи му, мага се от тук, ама. Пак съм видя. Влизам в тази толще. Тебе, де не оти по гащи, молим ти се, пустил съм ка. Тебе, се молим ти се, бе, човек. Еди, всеки път лъж по гащи, бе. Пресли е Hot Tub стримърка Балкан Edition. Чакай. Аз съм толкова много повече от Hot Tub стримър. Аз съм лесна курва. Аксел, искаш се фана на база на нещо? За какво? Ето тук, ще скоча там. Дам 2000, ако скочи и аз след тебе. Нямам думи. Guys, can you say this?
Андибул Морков. Yeah, guys, that's right. Yeah. Oh, go Shih Tzu. How are you doing? Zdrasti. Well, yeah, no, Strassi. We're close enough, I can say that. Dobro utro, my friend. How are you? Good. Zdrasti. Obichum te, by the way. You know that, though. You know that. Oh, yeah, that's good. I'm gonna smoke a bar for you guys. What? You smoke what? I'm gonna smoke weed for you guys. Дами и господа, комплексар току-що гипна мръсен съп на Гошито. Гошито, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. 5 minutes later. How are they? Two city, how are they? Two city, how, как? Всичко е нами. Те се шегуват. Просто са много гнусни създания. Те са такива клавиатурни нинджи, половината е тя нито един ръба приятел и само се забавляват чрез това да обиждат хора в интернет. Хора не трябва. Не ми беше интересно какви хора имаше, ама няма да коментирам нито опитаха да вземат толкова далемасно, ама... Аз такива вижте, всеки че нас не гледам, трябва да се виж канала. Аз напроче проверявам директно, не е толкова. Вижте сега, дайте през тази игра просто тогава да обясним на Ивана какво се случва и как се правят тия неща и ще пуснем нова след това, защото без това не сме всички. Ама да ми се окаже, че тя е импостъра. Сега ще е интересно. Няма нищо. Как да убия човек? Как да кил? Има долу и пише кил, е така цъкам го ли? Какво? Слушай, смия, знаеш това мечтание да отида погледни. Искам да се извина публично, че се оригнах. Моля, Razer да не спират да работят с мен за това, че се оригнах на стрим. Маля момчета, как пръднах, леле. Ужас, не. Жив съм, бе!